Just work your way up to the spear. I'm right on your shoulder, man. Дрете командоси! Нарамете пушката, ходъл, марш! Защото започва 28-та битка срещу извънземните. Вие сте с 28 епизод, аз съм Рос и да видим какво ще стане, но това не е последния епизод. Това беше честа с интрото, но аз ставам интро. Гледайте сега само с оръжието ще срутя скалата. Гледайте какво става. Не, бе, шегувам се, аз това е зададено в играта. Ето един от последните ми power kick-ове също в играта. И продължаваме напред. Така, също с тук частта от играта не е чак толкова лесна. И тук направих глупост, опитах се стелт, но не стана. Това копенце го изпържих. Виждате, тези са доста по-лесни за убиване. Така, виждате, че бойното поле е голямо и определено има много, много врагове. Дори имаме един голям също. Той е... Ето го там. И определено това, което ще стоят тук, ще е голямо мазало. C4! Джао! Три снаряда. Перфектно. Още оръжия и гранати. Добре. Значи има едно място сега, което ще покажа. Да използвате този турет. Като включите естествено и армора си. Защо да го използвате? Сега ще видите за поставяна, само да сте точни. Много, много помага наистина. Но големеца, който прави сега работата, малко затруднява всичко. Ако мога да го убия с последните патрони, ще е хубаво. Няма, просто не е на чиста позиция и не го оцелвам хубаво, но определено. Трябва да сте доста съобразителни тук, да не стават фалове. И най-добре използвайте, след като сте го отслабили вече, следвата. Готово. Еми, готово. Най-големия проблем убихме, сега остава тези по-малките, които също са много опасни. Към скафандъра. Обичам да ви казвам, че имат скафандри, защото не сте си така. Уау! Виждате ли за какво си говорим? Уау! Втори! Това определено не го очаквах. За жалост,
картинката в момента придобива страхотно различно гледка и това е... Не знам защо стана така всъщност. Те дойдоха още повече. Не знам как да се мине по-лесно. Охо, какво става тук? Вижте само за какво се бъде. Това са още 6. И може би он е големия още там. Това са изключително много, не са. Ето го. Вау! Вау! Бум! Айде. Двама си заминаха. Остават и още цели 6. Еми... Определено не е равностойно. Би ми се искало сега да го пробвам това с граната. Да видим колко бързо бяга. И... Пак. Какъв пропуск, дами и господа? В миналия клип толкова глупави умирания направих, че в момента... Всяко ново умиране би било много трагично. Но ще е страхотно попълнение за, за компилацията клипа с умиранията ми. Днес са доста глупави умирания направих. Ето го нашето добро старо оръжие, което разпилява наред. Само ще нещо... Не мога да го целя. Ето той. Щом са толкова с голям отворко, айде. Довиждане. И това беше нашето поле. Ами, така. Доста добра битка се получи всъщност. Определено една от най-трудните. И да продължаваме нататък. Ето, като не сте сигурни за оръжието, просто вземате го и... Довиждане. Той беше по-лекичките. Категория до 65 кг. Другите са до 85, а другите вече са мутри над 150 кг. Така, тук вътре има едно хубаво оръжие. Чуй се, дали ако... Да, стана. О, само че май съм загубил оръжието. Не, тук е. Страхотно. От това е оръжието... Това ли е оръжието? Мислих си, че има оръжие тук. Не знам вие как го видяхте, но аз мисля, че имаше. А, ето, да. Ето това търсех. Трябвах преди таз. Така, както разбирате вече, това няма да е последен епизод. Тук имаме да избираме всъщност между снайпер и обикновени оръжия. Оха! Бате! Определено го очаква едно залепнало за гърба му. И... Бум! Още един път да повторим процедурата и довиждане. Даже доктор Хаус няма може да те оправя от тук нататък. Пуснаха ми плазма снаряд. Аз мога да ги меря с чували всъщност. Не е проблем.
Сигурно вече се извикаха подкрепленията. Но това не ме интересува, защото ще ги срутя всички. Все пак аз съм малко трас. Вижте колко са здрави тези, наистина. Но до тук, докато ги хване електрошок, е след това вече нямат абсолютно никакъв шанс. Това бе ясно, трябва да стигнем и там до 72 метра, където е. Може би тук ще е най-удачно да минем. Не заради друга, защото да избегнем някакви по-трудни ситуации. Но много лесно ми изглежда. Само двама да го пазят това. Тук и базука има, т.е. би трябвало да има от категория на 150 кг. C4. Бъкче леко има тук. Ехе! Този сега беше ли голям, не беше ли? О, е, това е край, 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 край. Да, този дойде от някъде, не знам как. И откъде. Виждате ли къде ни върна чак. Естествено, това ще бъде оставено за следващия епизод. Но следващия епизод вече ще бъде минато 100% това. Ето го, ето го това. Използвам малко времето да ви покажа от графиката. Явно трябва да влезем в него по този начин, по който го правихме преди, когато поздравявах всички пичове и пички и така нататък. Не мога... Не знам дали се сещате за кого говоря изобщо. Който е гледал, който следи епизодите ми, които вече са към своя край за жалост, ще разбере за какво става дума. Ами, добре, тъй като това няма да бъде запаметено. Сега ще опитаме да взривим трупа, да видим какъв ще е резултата. И виждате! Да, е това са хората. Неуязвими. Страхотно. Добре, хайде, стига толкова. До следващия път, надявам се този епизод да ви харесал и следващия може да е вече краят на играта. Довиждане! Awesome!